Товара, поръчки, правиш поръчки, после стоката идва, после тук нови решения. Всичко върви в синхрон, без да се блъска, без да спира. Да. Това е и по този начин може да се погледне. И да има хармония, да не се блъскат, да не се карат пингвините. Да, и да работят екипно. Да работят в... Защото ако някой тръгне много да бърза, накрая много бързани прецакват другите. Да. Бизнесмените винаги имат такива някакви странни механизми, играчки, които като ги пуснат им Те са особняци. мозъка. Това сега някой ще го гледа и нищо няма да вижда. И някой гениален е правил тази игра. Обаче, да. Ти като го Това гледаш, е просто детска игра, обаче. ти да мислиш върху твоя проблем. Ето как се движи всичко в синхрон. Ти къде си? Горе, къде е къде е стоката, къде са поръчките, къде е новата идея. Ти докато мислиш тук горе, ти си тук горе, ти си точно надпис. Тук е мозъкът ти. Мозъкът ти докато мисли, работата върви. Нали? И ако някъде зацикли, тук отгоре централното управление, където стои твоя мозък, трябва да оправи проблема. Дали пистата, трасето или тези пингвини им се изпустили ролерите, или батериите, значи или инфлуенсърите изпустени, или батериите са свършили, трябва да ги презаредиш. Батериите са парите капитала. Да. И имаш различни посоки. Знаменцата едно наляво, надясно. Утани. Да. За да върви работата, мозъка тук мисли и тук е капитала долу, батериите. Спрели тока, играта спира. Значи капитала... Ето, да. Ето го капитала, ето го сейфа. Той е заключен, сейфа е тук. Така, и като има капитал и пари, върви и музиката на играта, спрели музиката, спира и движението на този ескалатор. Виж, те се изкачват само нагоре, те не слизат. Това е игра на бизнеса. Ето, чува. Пингвините, пингвините, значи ескалатора ги издига винаги. И след това по пистата. Тук е стоката, поръчките идват. Ето, поръчките идват и клиента ги получава, за да дойдат нови поръчки. И тук това е мозъкът ти. Тези знаменца може да са нови идеи, нови посоки. На къде ще духа вятъра, навътре, навън. Нали, те се въртят. Това е игра за бизнеса и за живота. Той както го погледнеш. Да, точно така. Много интересно. И много така с широк спектър въпроси може да се задаваш. Някой въпрос, че имам проблема в живота и да спусна на тази игра, докато ми дойде решение. Да, точно така. Това е живота. Това е най-добрата инвестиция от 8 евро от зомби. Да, точно Ще ми реши всичките проблеми. Това е живота. Всяка ситуация пускаш тази игра и вече мислиш, разсъждаваш. Кой пингвин, кой човек е в живота ти? Или какъв проблем е? Какъв въпрос е? Как се движи той? От какво зависи? Всичко се движи в синхрон. Да бъде в синхрон, цялата машина трябва да е в синхрон. Ескалаторът какво ще бъде за тебе? Пари ли ще бъде твоето желание за движение или новите идеи ли? Батериите какво ще бъдат? Парите или капацитета на мозъка ти от нови идеи, които мозъкът ти ще генерира нови идеи. И тези нови идеи
ти трябва да им осигуриш постоянно движение и синхрон и възможност за движение. Пингвините са твоите идеи, които трябва да се движат. За да се движат, трябва да имат възможност. Тази възможност е свързана с батериите на тази игра. Батериите олицетворяват и парите, и твоя мозък, твоя стремеж. Знаменцата са различните посоки, направления, на къде духа вятъра. Знаменцата са на къде духа вятъра. Вятъра сега може да духа, стоките поскъпнаха, хората нямат пари за такива екстра, например. После другото знаме ще даде зелена светлина. Ето зелена светлина дава. Идва такъв период. Това знаме, че това светлина ще даде. На къде духа вятъра, усещаш. Ако трябва да си плюнчиш пръста, както този каза, но да си плюнчиш пръста и да усещаш на къде духа вятъра е много слаба идея и нищо няма да се покаже. На къде духа вятъра? От мозъка ти. От мозъка ти. Ето го. Ето го името на твоята фирма. А фирмата ти е твоя мозък. Значи всяка фирма, всяко име на фирма горе шапката, това е мозъка на собственика. Мозъка на собствениците, които са обединили да създадат този бизнес. Тук е твоя мозък и мозъка на всеки гениален бизнесмен и на Димитър Калайджиев също тук най-горе му е мозъка. И надолу са му работниците, които трябва да имат синхрон. Както каза той и в обучение. Може да приемеш тези 4. Например, черното пингвинче какво е? Парите ли ще бъде? Например, парите. Синьото какво е? Обучението, новите идеи. Едното червено, например, там, за реклами ли ще отговаря? Второто червено, други идеи, друг подход на представяне. Двете червени пингвинчета може да ги сметнеш като два продукта в твоя бизнес. И те трябва да вървят, ето, те не си пречат. И слушалките и машата не си пречат. Те вървят без да се блъскат, без да се спъват. Но ако едното много избърза, спъва и другото. Да. Трябва да са в синхрон. Значи, не може едното да е за сметка на другото. Синото пингвинче е стоката от Китай, която идва. И тя си идва точно на време, без да се блъска. И ако се забави, и спира и продажбите. Да, обаче от цялата игра най-важното са батериите. А батериите са парите. Батериите първо са твоя мозък и парите. Твоя мозък... Едната батерия вътре е парите, а другата батерия са две батерии. Да. Това е философия. Това ти развижва мозъка. Гледаш и мозъкът ти шрака. Как се движи, кой къде се спъва.